Така, да видим всичко ли е тук. Щайга с плодове и зеленчуци. Мандарини, портокали, банани, ябълки, лимони, круши, 2 вида авокадо, диня, пъпеш, кокос, драконов плод, личи, манго, папая. Какво е Коледа без розмарин? Зелена салата, червена салата. 3 вида бомбони. Бисквити, коледни, бисквити, обикновени, саламурено сирене, синьо сирене, пармезан, обикновено сирене, кашкавал, сирене фета, сирене галда, сирене, телешко от кобе, пилешки езичета, агнешки крилца, тук, свинско от домашно прасе, свинско от глиган, фазан, елен. Дива катерица. Бял трюфел, черен трюфел, червен хайвер, бял хайвер, черен хайвер, зелен хайвер. Цял живот го търся този зелен хайвер. Уиски, скъпо уиски, безпричинно скъпо уиски. Вино, розе, червено, бяло, 4 вида ликьор, шампанско, обикновено, шампанско, розе, шампанско с късчета злато. Тук. Не, забравил съм скаридите. Сега пак трябва да ходя до магазина. Скъпа, никога няма да повярваш. Намерих банани! Това са най-хубавите празници!